преживява, как историческите събития се съпреживяват и как интегрираното учене всъщност е най-вдъхновяващият начин за трупане на нови знания. Ще представим проекти на нашите ученици от клуба, които чрез дигиталните инструменти и визуалното изкуство ще представят важни исторически събития от нашата история. Ще видите как дигиталните части вече са превърнати в мост от миналото към настоящето. Първият ни проект ще представи Кристияна Дондакова. Здравейте, уважаеми гости! Аз съм Кристияна Дондакова и ви представям моят филм "Спомен от Драва", който е посветен на моя прадядо, участник във Втората световна война. Всъщност, цялата информация, която сме събрали в филма, е след посещението ни в Държавния военно-исторически архив. Единственото, което знаехме, е, че той е участвал в войната и че е ранен в Драва. Допълнили сме цялостната картина с снимки, оставени от него, както и негови предмети. И сега ще ви пусна част от филма. А до там след 24-ти български полк вдига войниците на врата няколко пъти и сам той закри. Тогава Йото Йотов порос, а до там след 24-ти български полк вдига войниците на атака няколко пъти и сам той закри. През нощта, срещу 6 марта към 1 часа, ротата бе вдигната в тревога и към 4 часа сутринта с усилен марш се отправи по посока към село Драва Соколче. Противникът бе успял да десантира на северния бряг на река Драва. Към 8 сутринта ротата бе на определеното им място и преди още да бе успяла да вземе позицията си, бе изненадана от противника и бе принудена веднага да започне бойта, който изгубиха живота си наши другари. Към 10:30 започна атака. Противникът бе принуден да отстъпи чак до количката близо до село Драва Соколче. След атаката, ротата получи заповед да се оттегли и вземе позиция източно от селото Громче. През нощта започна ожесточена престрелка всички разполагаеми видове оръжия. Рано сутринта започна нова атака и достигнахме железопътната линия. Загубите са много и се налага да отстъпим на изходни позиции. Оттеглянето ни дори се превърна в паническо бягство, при което ротата даде много жертви и остави пленници. Благодарение на командирите, положението бе бързо овладяно и противниковата контратака бе отбита. В дневника на 24-ти полк. Обстановката, в която се намираха те на 7 март 1945, преди обяд, земята трепереше от адския минен и артилерийски огън и от двете страни хиляди куршуми надаваха свой смъртоносен бой. Всички те дадоха живота, кръвта си, дадоха части от телата си, за да спасят този на своите другари. На 16 марта ротата се изнася източно на дигата и взема позицията на първа бойна линия, на мястото на оттеглилите се руски части. Веднага започнаха упорити атаки и контратаки от двете страни на фронта. На следващия ден противникът ни атакува в левия фланг. Ние го отблъснахме с кървави за него загуби, като унищожихме един бункер, в който се намираше секретен пост. На 19 март ротата предприе атака за овладяване на село Цигански поливи. На следващия ден противника бе изтласкан отвъд река Драва и взехме позиции на северния бряг на реката. Там Йото Йотов е прострелян. Вражеският куршум преминава през единия и откъсва месо от другия му крак. Взвода продължава, като го мислят за мъртъв.
Успява да се скрие зад дънера на една върба, която свързва с приятелката си върба. Така спасява живота си. Откриват го други войници и го изтеглят в окопа. Губи много кръв. След това е пренесен в лазарета и там го стабилизират. С влак е транспортиран до България. Разпределен е към военната болница в Плевен. Възстановява се бавно. На 11 юни изпраща снимка от болницата на любимата си с надпис: За спомен на моето момиче връбчето. до края на живота си вярва, че те, върбата и любовта, са му спасили живота. Ставим филмът Границата, който представя съдбовен момент, свързан с историята, пресъздаден от майсторското перо на Йордан Йовков. Художественото слово е фокусирано върху емоцията, върху личните преживявания и върху художествения начин, за да се пресъздадат събитията. Като въздействието е подсилено чрез музиката на Теодосий Спасов, който лично ни я предостави за филма. Как дойдоха и как се заредиха с очистените в къщата. Спомням си една вечер през август, когато след като отвяхме, след хармана светна като злато, голям ковжито, а на изток през пугналия прах се показа червен месецът. Голяма задуха беше и след заде слънце. Работих сам с снахите и деца. Синовете ми бяха още на война. А какво стана после? Синовете ми си дойдоха живи и здрави, но аз ги не познах. Имаше смут в душите, скриха витера, изникато подгонени вълци. Дойде тежко време. Всичко се повърна назад, като изтърванесната обръдъка. Най-напред войски, които бяха заминали към Мостенче и Тулча, започнаха да се връщат. Точиха се деня и нощта. Студ, кал, гладни и нещери. Тропаха от врата на врата, войниците. Колко набързо бяха се отишли, какво мога се почне. Можеше да се види от дори, че когато на пролет се стопи снега. Пътищата търпяха да леко и да смърдиха. Хората се пак помъци. Другите границата, където се беше по-рано. Най-малкият ми съд, Милен. Него се памятха великата отвърна. Той живееше там, чуждо село и чуждо царство. И нито аз можех да отида при него, но той можеше да бъде при мен. Сутрин излизах и подкарвах кравата пред себе си. Излизах на цела, скачвах се на баира и сядах върху един красен. Случваше се децата. Милен и Милен, те излязат на нива и аз ги познавах по вървежа. По лицата, ако бяха по-близко, по добитъка, ако бяха по-далеч. Сега нивите се изкоси и хора няма. Само едни зелени щита. В тях нацъфтял много, много мак. А не като кръв. Кои са тез, дето съдят на хората?
и редят световните работи. Кой ни дава тази сила и молитвост? Не са ли родени те от майка и няма ли да умрат като всички хора? Как може да се тегли граница и тъй, дето се случи? Да оставиш в една държава гробищата, а в друга близките на умрелите. Да тръгнеш при брата си да видиш, сина си да видиш и да те срещне някакъв си чужд войник. Кой знае отде от дошъл, да насочи срещу ти пушка, нож и да каже назад. От дома си да те бъде. Защо става това? Господи, защо? Земята ражда толкова, колкото е раждала и по-рано. Защо има гладно? Защо има голи и боси? А там отвъд границата, що е? Чуждото се взема като свое. Вкъщи в къща е седнал пришелеца и бъди навън стопанина. Праща го като добитък в яха. Мъжете стискат зъби и мълчат. Старците са навели глави. Защо в такво силно време криеш себе си?